А иначе тук шоуто продължава. При нас са художниците Папа Жан и Валентин Минчев, Лошото момче на рока Ицо Петров и пастор Боби Асенов. Има ли нужда Папа Жан от ремонт на стоящото правителство? Да. Хубаво, че сте облечени в черно, още да кажа, защото очертаваме сериозни събития. Много пресни спомени от снощния президентски бал във връзка с 24 май. Ага. Най-голямото траурно шествие, което съм виждал в живота си. Лъскави черни лимузини, черни мъже в черни облекла. Въобще нищо цветно. Нашия най-цветен, най-красив празник. За 24 май, когато имаше и манифестации, когато имаше красиво. Да. Нямам нищо против, нали? Но защо тая етикеция? Трябваше да има малко шарени неща в този живот. Така че просто ремонта е винаги нужен за едно правителство. Особено сега в средата на мандата. Аз бих отдавна от 94-та година говоря и треба, че на нас парламент и не е нужен. За какво е този какво парламент? Какво ни трябва? На нас ни трябва един вож. Кой е той? 16 век. Един... Предложение за вож имате ли? Е. Сега мога аз да стана вож. Ние е проблем. Разбира се, аз би го слувал. Парламента да стане галерия. Аз би го слувал. Синарна галерия. Само не сме дали думата на пастор Боби Асенов. Вие, приятели, знаете много добре моето мнение, като ваш стар познат още от Сблъсък и от Станция Нова. И, и аз ви благодаря сега това предаване, като че ли нарочно направихте за едно мое стихотворение. Много ви моля, това стихотворение да чуе цяла България. Ще го чуя, разбира се. Много ви моля да няма ножица, да не се съкращава. Само кажете колко е дълго. 20 черни години. Това е, което България изживява. Ако мога само да помоля, лек, много ви моля. Лек фон, някакъв фон. Може, може. Ако да, може, гробове. Ако значи, не гробове, не, ами не, имаше осъдени души. Приятелю, ти си добър музикант. Да, дай нещо от осъдени души. Ние сме осъдени души. И момичето не е лошо. И момичето не е лошо. Бъди благословен. Така, слушаме. 20 черни години. Българио, майчице прекрасна, ти перла бе на този свят. Народът ти живееше в охолство, сега потънал е в глад. Какво си толкова спрегрешила, че ти от прелестна жена превърнала се в стара баба, не жалиш своята красота. 20 години вече народът ти гласува. 20 години черни в ужас мизерува, а кокалате все едни и същи патриоти на изборите, ангели небесни, а след туй мафиоти. Сега живеят само тези, които милост не познават, които късче подир къс от теб, Българио, продават. Тез хора денем са в храма с Бога, а вечер са с сатаната. Веднъж партийни секретари, след той активни седесари. И за да се спасим от живота идиотски, гласувахме за царя Кобургоцки и той спечели, но излъга, че за 800 дни от болести и глад ще ни спаси. Такива бяха Костов, Беров, Жан, царита Станишев, царят и Доган. Обраха целия Бостан. И то не от краставици, от домати, а от валута, злато и палати. Сега кокалът е в силните ръце на Бойко. Юнак голям и приказан герой. Наклад е ясно, той ни е наказал. Сега е ред да ни накаже и с бой. Той най-ценното от себе си вече ни е дал, като ни нарече пред света некачествен човешки материал. Зато и Българио е време народът ти да стане, да не дреме, да хване кирки лопати, да срине техните палати. А ти, Българио, да се събудиш от този сън жесток. Не си забравила ти Левски и лъвският му скок. С този скок ще ни избавиш ти, майко, от беда, защото няма по-красива от тебе на света. Браво! Браво! Изправи се, уче! Браво! Така ли ми е? Браво! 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 Това е за България! Това е за България! За България! Браво, Ночито! За България! Браво! Браво! Аз се притесих! Браво! Добре! Пастор Асенов!
Валентин. Браво! Толкова, пастор Асенов, толкова много воля така и план в това вложихте, че се притесних да не получите екстрасисто ли, честно казано. Какво е това? Болен съм тук при вас, както казах на момичетата. От три дена съм на антибиотици с някакъв вирус. Не ме плаши вирус. Не ме плашат Бойко Борисовци. Не ме плашат такива политически пигмеи. Мен ме плаши Господ и българския народ, защото е много търпелив. Хора, събудете се! Събудете се! Мисля, че вече са будни. Те се събудиха 100%. Мисля, че вече са будни. Да обсъдим темата Бойко Борисов президент. Господин Петров, да влезе малко в конкретика. Има сега много слухове за това, че Бойко Борисов може да се кандидатира за президент. Аз защо ти говоря на вие? Не ми говори на вие. Да. Значи абсурд. Бойко Борисов е човек, който въобще може да представлява така някакви физически данни и качества да има, но това в никакъв случай не е за... Втори етаж го няма там. Точно такъв, какъвто би трябвало за този български страдал народ. Защото аз първо съм българин и искам да ти кажа, че за да съм вече 60 годишен човек и да съм в България, значи това означава, че аз и оставам в България. Но такива като защо Бойко... Е, кой ти хареса тогава? Ами сега веднага ще ти кажа, кой ми харесва. Да, значи, ядосвахме тия селени, дето дойдоха от провинцията, на мек и за какво ли били парламент. 10 кози, 10 крави и една овца и дошли в парламента. Значи те нямат втори етаж. Кой ти харесва от политиците обаче? Никой не ми харесва. Добре, а като мъж кой ти харесва от политиците? А пък като мъж да не говориме. Е, Бойко Борисов, поне като мъж би трябва да ти харесва. Мъж, той колко... сега ще покажем някакво политици. Ама чуй, колко да. Са в ръменете, толкова и отзад, бе, човек. Как мъж, бе? Те казват гръб, гардероб, задни стотинка. Къде го там, бе, човек? А ти си да кажеш, че гърба и дупето са на еднакво големи. Това като гардероб. Добре, аз искам, уважаеми гости, да видим снимки на някои политически мъже, да направим коментари за тях. Художник Кубинчев, започва да Сияна Янев. Много е готин, ама ако трябва нещо, деква работа да се свърши. Той просто е луд, той човек. И според мене не е за политиката. Той значи да си гледа там, дали ще гледа вляво, дали вдясно, човек. Нека да гледа. Той всеки може да гледа, като живее в... Обаче за политики, той да решава нещата, кой къде бил. Да. Значи мене ме развеждаха като маймунка във всички, как се казва там, районни. Да. За да давам обяснение дали в книгата аз съм писал, че той е бил гей или не. Кой? Яне ли? А за Яне Янев. А за Яне Янев. И вие не знаете, че примерно... Нали мога да сложа очилата, за да видим по-добре? Може, разбира се, както значи, там той казал, че аз съм го изнудвал за 100 000 лева. Ма аз 10 стотинки няма да дам за този човек, 100 000 лева ще му искам. Да не пишеш, че е гей. А ти в книгата писал ли си, че той? Не. Това е просто, нали разбираш, дай сега да видим като се нагъзваме всички и ние яза се надеваме. Това е модно всички. Дайте да видим следващата снимка и да почне пастор Асенов, може би да коментира за следващия, който ще видим. Нежен човек. Ама нежен, ама той май го каза. Нежен човек. Или е за някаква педиатрична болница. Или е за... Вие ме питате. Аз работя с хора. Да. Той ни е унищожил, един от хората, които унищожи България. Този невинен, честен, нежен поглед, много го издава гласа къде отива той, вляво или вдясно. Ама ти във всички ще кажеш, отива. Ама ще кажа, защото това е истината. Второто. Той е такъв любовчия. Еми нека да е любовчия. И прилича на брат Пит, сам си го казва. Ми разбира се, горкия. Я дайте следващия, колеги. Сам си мисли, че прилича на брат. Дайте да им следващия. Волен. Сега, ако кажеш, Ицо, ако кажеш и за Волен, че... Не, но той е луд за връзване. Другото, което не знам вие дали, да. Само да кажа, което не знам вие дали знаете, вижте в интернет голите снимки на господин да, Сидоров. Да, те са много популярни. Не само това. Вие ще видите мъжкото му достоинство, че е като бутон за звънец. Ама чакай сега. За да бъдем до край коректни, това е мъжкото му достоинство в отпуснало състояние. Сега не знаеш после... Знам. От опит знам. Цомеч за батон за звънец, то ще стане толкова на мен. Пожан да чакай. Да, пожан да. Приятели, да. Който смята, че националистическото движение е основано от този недоносен човек, който се внедри не знам как в политиката на България, просто да излезе на среща, да покаже своята мъжественост, с нос, с брадва, с каквото иска си мруци, с сила, борба, свободен стил. Аз приемам
предизвикателството. Да се поборим, както са се борили истинските стари българи. Те се борили, убивали се, носили са нос, баси сабра. Един друг са се убивали. А, още искам една снимка да покажем. Абе, определението на Ицо Петров за това са чушкопек, звънец, друго, какво може да кажеш? Ето, бутон. За този млад татко, някой от нас знаят и кой е бащата. Кажи сега, да. Там. Аз все пак, като нали, не чак толкова вдъхновен човек, си мисля, че може би е дошло време след 20 години мизерия българския народ да се събуди веднъж в 5 часа и да не ходи на опашка да гласува за тези карикатури, да почнем с Жельо Желев. Той е нещастен шебек. Първо трябва да го затвориме. Ма не дай така, той е нещастен. Първо трябва да го... Само да завършим. А човек е пенсионер, той не се меси никъде сега. Ако трябва да вършиме нещо, първо него трябва да го обесиме. Не, не. И да, художнико. И да му изсъхне трупчето така. Не, художнико. Че да е назидание за всички останали ти хора. Ти направо ми чупиш глад. Нека някой да каже... Подалиш картина на Лили Иванова. Нека нали, някой да каже, примерно, художнико. Барабариста с мустачките. Какво е направил Желю Желев? В държавата. Няма мустаци, наши е, едно положително нещо. Добре, има мустаци. Дали има, дали има... Как да няма аз? Нямаме, Венко, няма мустаци въобще. Вътрешно в себе си той се чувства хайдути, нас усеща. Значи... Бих искал... Моля те, довърши се, Желев. Бих искал да задам въпрос към помните от мене тук ляво и дясно и към барабанището с мустачките. Той да. Ицо само е седнал отдясно. Дали има един закон, приет в тия 20 години, който да е в полза на България? Един единствен! Какъвто и да било! Добре, имаме и няколко жени, прекъсвам те, защото имаме няколко жени, които искам да видим. Цецка Цачева. Ето е Цецка Цачева, някой от вас... някой от, не, от вас папа Жан да каже. Папа Жан за Цецка папа Цачева. Жан да това е единствената жена, от която не мога да се възбуда никога. Не можеш! Не мога просто! А ти, с колко жени беше правил секс ти? Много, безкрайно много. Криво, няма учение, бой, 17 000 и там и кусур. Бил съм си възможни, азиатски. И че струва ли се възможност това 17 години? Аз се познавам лично с него. И той знае моите сме. И да ви кажа честно, че вие може би не го познаете както аз. Да. От 20 години той е върха просто. 17 хиляди. Да видим още една, да видим още една дама. Ти сега и за нея ли ще кажете нещо? Моля ви, кажете нещо хубаво за някакъв. Тя прилича на консумонска секретарка са. Пастор Асенов, за нея работила пастор Асенов? Тя е хубава жена. Моля? Тя е лъчезарна при всички положения, лъчезарна. Мисля, че съм кривоглед ли, ние малко пастори и такива... Не, просто си като мене, аз също така за една жена почти винаги смятам, че е хубава. Няма да видим тогава следващата жена, следващата. Това е Капка Сидорова. Не, не, не. Специално на мен е Волен Сидоров, ми харесва това, дето пред джамията направи. Аз минавам всеки ден оттам. Чакай да ти кажа. И се събират едни изроди, които вият като чакали там на обед на паветата. Това е такъв кошмар, че ме е срам. Не, че съм българин, ме е срам, че съм и турчин даже. Ма ти си так... Това като алегория го възпре. Ще кажа, че си такова животно, ма не го казвам. Значи, специално съм да фен за тая работа, инициатива, дето с тия олигофрени там с бута нагоре. Заради малки инструмент на Сидоров. Значи, тя ще изстрада още повече. Тя ще изстрада още повече. Заради какво ще страда? Еми заради малки инструмент на Сидоров. Тя ще изстрада много и ще бъде много изнервена. Няма да й помогне нито Ванга, нито тази другата от Плевен, дето помогне. Сидоров сега сигурно е превъзбуден, почва кампания. Той може би ще бъде произведен. Той трябва много кубика да сложи отгоре там разни други неща. Добре, как се увеличава това нещо? Еми увеличава се. Има как. Ето за доктор Сердев, нашия приятел с Бинчев. Значи увеличава се. Ваш приятел, смисъл, че сте минали под ножа, за да си увеличи нищо. Да, аз не крия. Че си увеличи пенисът. Предаване. А, пенисът. Може би трябваше да поканим Бояна Расатия, за да каже за Капка някои неща. Къде е Бояна Расатия? Защото те беха комбина. Забравихте го Бояна Расатия. Къде е Бояна Расатия? Когато заедно създаваха Волен Сидиловата паде, Бояна Расатия знае много добре. Да питаме барабаниста с мустачките. Къде е Бояна Расатия? Къде е Бояна Расатия? Разкажи за това. Искам да ви кажа, че от снимка номер 4 ни очаква една уникална дама.
тя ми харесва на мен. Да, имате ли коментар? Да. Аз имам коментар. Да, да. Тя каза на сините, когато викаха, вие червени гущери и бабички, това, онова, нали, изроди, това, най, тя им каза, а вие сините, устой 14 човека, парламентарна група, защо 98 съм от държавна сигурност? А, виж, ясен ни прави на нас подарък, но той е към тебе също. Само ще го покажа. Кога от всичките? Не, според мен е към... Аз да говоря през това време? Как да, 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 да. Говори. Я говори. Значи на мене ми харесва тая дама. Какво ли показаха там? Нарисували сме мустачки на барабаниста. Това е вашия любим музикант с мустачки. Е, това е истински барабанист, брат. Е, това е истински барабанист. Да. Добре, да чуем папа Жан какво ще каже за финал. След 20 годишен геноцид, да, казвам с 5 думи. Да. Издигат се и скели, и ковчези. Каква е разликата между тях сега над нас и надвесената нас е атомна ръка, която всичко иска да прегърне? Какво му трябва на човека още? Всемирен дом от плачещи със звезде или пък малко хляб и глътчица вода за вечно искащата си душа? Объркани, побъркани, унемели над стражата миров на този час, нагонват се политици и фанатици, душите и да се преселят в вечен свят. И всичко занемява, ослепява, последна болка и сподавен стон за грешката, която не ще стане, която утре няма кой да отчете, но пак милиардите изтичат безогледно да населят с уран мъртвото небе. Къде си, гений, ти човешки разум? Къде си крие твоето дете? Следващия български президент. Децата на България. Папа Жан ни служи в ръкава. Малко съм объркан. Можеш ли да го повториш? 24 часа! И сега Ицо Петров ще сложи точка на това интервю, което мисля, че ще стане в аналите на телевизията. Еми, то остава в аналите много нещо. Да, остава. Да. Значи ти си дал за телевизионните анали аз доста. Аз съм дал за телевизионните анали. Да. Но, значи аз си мисля, че олицетворението на една жена, която отдавна чакаме така да дойде за България като женствена, красива, елегантна, е тази на един наш отбор по синхронистите. Сашка Васева. Остави я тая. Ирина Делина. Моля ви, няма вече време. Кажи коя. Да, луди. Значи тук те луди, те луди. Да. Значи как Сашка Васева го казва? Президент, коя искаше да кажеш? Значи тази жена, която аз искам да кажа, с очилата, как се казваше тая? Коя? Кажи името. От НДСВ, бе. От НДСВ, евродепутатката Меглена Кунева. Еврокомисарката. Нека да стане тя. Тази жена е интелигентна, умна. Нейният баща беше Пупо синхронист. Много голем, готин човек беше. И тя е наследила от него интелект. Ти ще гласуваш за нея на изборите. Аз за нея лично, ако въобще кандидатства... Аз гласувам за папа Жан. Но искам да кажа, че... Да, за папа Жан нямам нищо против. Да. Но искам да кажа, че такъв като Бойко Борисов, който горкия, той такива фабрики за лена веднъж употребих за един друг човек, който се жени и се окаже, че е пиар и не го ждае и жена му даже. А значи, не съм съгласен така. Но този човек за мен трябва толкова бързо да отиде Бояна да пасе крави и кози, че просто аз не виждам как да му се свалям шапка и да му се кланям. Но и 2 години тази България и се... Пардон, не ме да кажа. Секунда, да последно, може ли си не носиш? Само секунда. Преди повече от половин век учех в училище едно стихотворение каменарче. Тъмносив да каскет и с побеляла блуза. Само 2 секунди, аз ще го перефразирам. Дързо с погледа гори, але на кръв по издрасканата блуза. Дързо с погледа гори. Хей, Борисов, ти какво решил си изчука? С този стрясък и искри? Аз ли път ще се прокара Боби тука? Нов път в тези канари, та дори да унищожа вашите глави. Браво! Да изпратим суперсенти! Папа Жан, Ицо Петров, Валентин Бинчев и Боби Асенов!